Личностното развитие е много съществен аспект от кариерата на всеки занимаващ се с мрежов маркетинг. Не мисля, че има друга професия, която толкова бързо да възнаграждава личностното развитие, растежа на човека от мрежовия маркетинг. Аз се пристрастих към личностното развитие, слушайки касети, четейки книги, взимайки малки идеи и още утре да ги прилагах, за да имам нов клиент или нов човек в екипа да привлека. Аз можех да използвам нещата, които уча много бързо. Още днес да запиша нов дистрибутор. Ако работиш за правителството или за някаква друга компания и участваш развиваш се като личност, ще отнеме дълго време преди това твое развитие да получи възнаграждение, докато в мрежовия маркетинг много бързо бива възнаграждавани за това, че се промениме и израстваме. И разбира се, личностното развитие е важно и вие трябва да бъдете въвлечени в него всеки дневно, ако може, поне по-малко, за да може всеки ден да си напомняте неща, да продължавате да израствате, да се променяте, да се адаптирате, но има голямо но. Има опасност да се пристрастите към личностното развитие, обаче само да учите, без да прилагате нещата, които научавате. Някои хора попадат в дупката на това постоянно личностно развитие, да чете една книга, чете втора книга, чете трета книга, слуша едно нещо, слуша друго нещо и не му остава време да прилага нещата, които е научил. Ходят на семинари, обучения, записват си, но никога не действат и попадат в този капан на личностното развитие, само да си учиш и нищо да не правиш друго. И да си мислиш, че правиш нещо. Вижте, прочитайки невероятна книга, но не действайки, това не е развитие. Всяко нещо, което правиш, което не води до предприемане на повече действия и на по-качествени действия, това не е личностен растеж. Личностният растеж е в правенето на неща. И наистина понякога трябва да прочетеш нещо, за да знаеш какво да правиш, но ако не правиш, ти не растеш и не се развиваш. Трябва да мисли различно, ти казваш. Окей, мисли различно, но и предприеми действие. И ако ти четеш различни книги, ходиш на различни семинари, постоянно водиш записки, обаче не предприемаш действие, това не е личностно развитие. Развитието и растежа е в правенето на нещата и ученето е в действието. Да, книгата може да ти даде план. Подкаст може да промени мисленето ти. Да. Събитие може да ти помогне да вземеш голямо решение, но в края на краищата ти трябва да предприемеш действия. Без действия не е истинско личностно развитие и растеж. Ти може да имаш тетрадки с записки от GoPro Insider, ти може да имаш библиотека пълна с книги. Може постоянно да слушаш подкасти и да присъстваш на всякакви събития на твоята компания и други събития. Но ти трябва да разбереш, че се учиш докато правиш нещата. Понякога личностното развитие може да е избягване на действия. Може да е поведение, избягващо действията. Ти използваш личностното развитие, за да не действаш, за да не правиш работата, която знаеш, че трябва да направиш. Използваш го като оправдание, за да не предприемаш действията. Предприеми действието. Не влизай в този капан. Научи се как да предприемаш действие. Учи, действай. Учи, действай. Учи, действай. Вкарвай, изкарвай.
Това е, което професионалистите правят. Не зацикли, както аматьорите правят само обучаване, обучение, приготвяне и никога не предприемат действия. Това не е мрежовия маркетинг. Това не е начина, по който ставаш професионалист в мрежовия маркетинг. Учи се, но предприемай и действия. Само ученето не е достатъчно, ако не предприемаш действията, ако не прилагаш това, което си научил. Превърни обучението в действие. Внимавай на това и ще се видим утре.